карано това, бе. А? Това ли е новото? Да, бе, да, е това от тук. Юк ти да стане да карам. Той е за тази пътека, тук си мисли, е тази. Той мисли е за тази, да. За тази, не си много. Аз ги изборих 6 са. Тази трябва да е 5. Здрав. Аз си смях на задна гола да откача. Дали? Не става. Ама на първата лева. Не става на задна. А? Не става на задна. Става, ама трябва на първа. Става, ама... Много е голем наклона за задна гума. Абе, питат ме защо съм си залепил млад шофьор. А? Питат ме защо съм си залепил млад шофьор. Казваш още си млад? Еми да, ето. И още не мога да караш. Абсолютно лешпер съм. Да. Нали? Да. Айде към Уля. А? Към Улия.